Ще се научите спокойно. Пет минути ще въртяваме. Тя още не трябва да влезе така. Да, още малко навътре. Достатъчно. Значи, избирам избора за президент и да, народно. Най-горното правоъгълниче е избора за двете институции. Да. Ако сте решили да гласувате и за двете институции, избирате най-отгоре. Продължавам. Да го повтарям два пъти. Тук преценявате дали ви е правилен избор или потвърждавате. В момента сте на листата за президент и вице-президент. Така ли? Да. Номерата са от 1 до 10, следващата страница са останалите номера след 10. Имената са примерни. Следващи на следващи. Да. В случая са до 17 само. Каква? След като изберете вашия кандидат за президент и вице-президент, преминавате към избор за Народно събрание. Тук са изписани партиите, а в дясно преференциите. Ако решите да пренареждате листата, на прегледа може да видите какво сте селектирали и ако не сте съгласна да промените вашия избор, а ако сте съгласна да гласувате. Как да променя? Ето тук, ако имената, които са изписани, не отговарят на вашата воля и желание, може да ги промените. А, промени избора, да. Сега изчаквате да се разпечатат бюлетинките. Те са две на брой. Има сигнал звуков, след като се разпечатат. Това? Да. Пратен ден. Лесно ли беше? Разбрахте ли? Да, разбрах. Много е лесно. Просто трябва да се внимава. Курате холибално сега. Не ви трябва видео, просто ще го направим няколко пъти и ще го разберете как сте. Е, за изборите е това. Ако горе. Гласувате за двете институции, изборете най-горе. Тука? Да. Той вече го напомниш. И какво подразяване? Точно така. Още веднъж потвърждавате. Потвърждавам горе? Да. Така. Това е страницата за избора на президент. Измислените лица, не ли? Точно така, да. Там на място ви ще търсите своя кандидат, ви ще знаете името му. Така. Тук са примери. Да, може да го смените. Така, сега. След това минавате към избор за Народно събрание. След като сте селектирали... Това е избрано вече. Да. Следващия път. Следващото е за Народно събрание. Долу, дясно, да. Тук вече са кандидатите за народни представители. Те са групирани в партии от 1 до 14 на първата страница. Тук е. Примерно партията, къде тук е, да се чуха. Предварително се запознавате пред секцията, има списък с всички партии. И ще ги видим, може да. Зато са... Кирил ли беше ви? Да, ами проверявате кой е вашия кандидат, кой номер е. Да. Предварително и след като си знаете номера, го въвеждате тук. Аз предния път ги записах на един лист и какво да се чуя. Да. Значи, добре, сега тук да се чуя. Да, оттам избирате номера на вашия кандидат, който предварително сте проверили. Така, да. И... След това натискате преглед, за да видите дали правилно сте селектирали. Видите, да, така. Готово. И накрая гласувате. Ваше. Гласувате. И се забележите. Съжалявам, ние няма как да ви представим реални списъци, за да няма агитация. Справи. Нямаше. Как преценявате? Се справите ли? Трудно ли е? Изглежда, че има проблеми. Да. Ми ще го направим още веднъж. Да. Докато се научите.
Объркахте, натискахме друго число вместо това, което си бяхте. Колко опита направих? Много, четири. Мисля, че четири. И? Ще успеете ли? Надявам се. Не се ли чувствате сигурен вече? Сега виж, има една подробност, че на опашката и няма да ни трябва да се бавят хората. Ето е. Интерес към пробните машини има. Умерен, но все пак има интерес. Основният проблем, с който гражданите се сблъскват, е когато проявят припряност и са забързани, пропускат някои текстове, просто трябва да се чете. Всичко е написано. Друг проблем, който възниква, е при натискането на бутоните. Ако човек натиска по-силно, по някой път машината отбелязва две натискания вместо едно. Тоест, когато се опита да селектира даден кандидат, при по-силно натискане на бутона, едновременно става селектиране и деселектиране. Трябва да се гласува по-спокойно, по-внимателно. Мисля, че няма да има проблеми. Много хора ли минаха? Ми, специално за Русия от страната са минали около 20 човека. Предимно, да, хора на по-висока възраст. Младежи не проявяват интерес към примерното гласуване. Те всичко разбират, според тях.